Попова Нашите баби са племенници на Тюлфанов братята Попова. деца. Да. Ами, какво да ви разкажа интересна случка, която я помня от майка си. За нас Тюлфано Попова беше Леля Тюлфано. Леля на майките. И ми се е запечатала, тя разказваше често, доколкото слушахме като млади, истории от нейния живот на Леля Тюлфано. Но за мен е интересна историята една. Да. Един момент, който ми е направил впечатление и съм го запомнила. Значи, майка ми казваше така. Една нощ, една вечер, късна, студена и зимна, ама малко ще се върна назад, за да припомня какво е Тюлфано Попова. Значи Тюлфано Попова, всичката тази благодетелка, педагог, с невероятни интелектуални обществени възможности на общественичка, преживява голяма трагедия, като загубва дечицата си, синовете си. Много рано. Единият син, значи съпруга я оставя вдовица на 22 години, с двама сина. Умира, мисля, че е Васил Папазолу, Димитър Папазолу от епидемия по сръбско-българската война, както са умирали много хора, и тя остава вдовица на 22 години. Двамата сина, Димитър и Васил. Димитър отива да учи в висше образование, естествено, в не Австрия, в чужбина, биологически науки. И се връща и работи в Свищов. Умира при трагични обстоятелства. Сега точно как умира, версията била, че химически опити избухнали, да се отровил, май се е самоубил големият син. Тя остава с един син Васил. Изключително умен, интелигентен човек, който завършва лесоинженерство, го наричаме сега, в Австрия. И го назначават в Лъжене, Велинград сегашния, лесоинженер, лесовъд. Там големите корупционни борби на Фердинанд, сечене на гори, изнасяне незаконно, и той като професионалист и българин патриот е искал каквото може да направи. Е правил, като изобличавал в преса директно корупциите на царят Фердинанд, в резултат на което една хубава вечер в кръчмата, където са си вечеряли, в Лъджане, го застрелват през прозорчето и тя загубва и втория си син. И от тогава вече решава всичко ще нищо за мене. Тези пари, които тя ги има от свекара си, който е бил богат, тези пари са прокълнати, нищо няма да дам, не мога да оставя, всичко ще го дам на хората, на децата, там откъдето са дошли. Тези пари, за да отидат пак там. И когато на нашата майка, братовчедите, децата на Тюлфано Попова, братовите деца, всъщност отиват в София да следват и не са били много богати учителски деца, се е помолили: Лелю, дай нещо на Иван Ненов в случая, ето отиват в София сираци, са, помогни му нещо. Тя казала: не, тези пари са прокълнати, на никого от вас няма да дам нищо, защото тези пари са прокълнати. Който ги притежава, ще бъде нещастен. Като не. И казва: всичко ще дам на децата за благотворителност. Само една майка ми показваше, един часовник подарява на професор Иван Ненов, бив замминистър на правосъдието, беше племенник. Един часовник златен. И той му е дала като, нали, подарък от нея. И казва майка ми: той остана без поколение, без деца, един вид полетя го не. Да, не, това ми беше мисълта. Тюлфано Попова е била благотворително, изключително настроена до мистичност, не само към нещастните деца, ами и към старите нещастни хора, което е не по-малко трагично. И тази случка, която аз съм запомнила. Значи, майка ми разказваше така. Една вечер, казва, зимна, студен, духа, сняг, виелица, студ. Не може да се покаже навън човек, казва, тропа на вратата, някой казва на моя дядо, на баща й. Те са се грижали за Леля си Тюлфано, самотна и стара жена. Ела да видиш у Леля Тюлфано какво става. И майка ми казва: отиваме и заварваме пред портата на Тюлфано Попова. Тя вече е стара.
зимата, студа, снега и велесите, седнал някакъв нещастник в дрипи, седнал на някакви парцали, укъсан, замръзнал, без ръце, изпаднал. Стар човек, умираещ. И казал, кой си, че, що си, че го питаш? Той казал на Тюфанова Попова, аз съм убиеца на Васил, сина й. Да, аз съм убиеца на Васил, сина й. Ръце няма, защото като браконьерствал там по горите, гръмнала взрива и му откъснал ръцете. След това казва, всички ме отхвърлиха, никой не ме поглежда, защото е убиец. Аз съм дошъл тук, ако искаш ме вземи, а тя имала старопиталището. Ако искаш ме вземи, ако искаш остави ме да умра. И тя казва, го взе и го отгледа и този човек. Сега с малък апостроф, дали е бил убиеца или не е бил убиеца, но така или иначе тя го приема и при тези обстоятелства, за да... Изключителен човек. Това съм си спомнила. Благодаря и много. Нашата братовчетка каза всичко, което ние знаем за Теофана Попова. Само пропусна, че пък на моя баща Теофана Попова е дала меча за дране на Елени, на нейния син, и който пазиме до сега в къщи. Обаче те са щастливи. За разлика, да. Благодаря ви. Довиждане на родственица. Всичко. Всичко.